другите наркотици, докато на тези наркотични вещества ние все още не сме, така да се каже, с голям опит и сме изненадвани в голяма част от случаите с много тежки клинични прояви. Докато лекарите все още изследват вредите от тази нова мода сред тинейджерите, Теодора и много нейни връстници в този момент се борят за живота си. Ще го поста на видео.